Би трябвало да има звук вече. Да, отначало ще започнем. Тъй като имахме технически проблем, сега ще започнем от начало. В момента се набирам в Ямбол. Спомняте си казуса на приемната майка, на която беше отнето детето с полиция, с 5 патрулки от нейния дом. Дете, което тя е гледала от 10-дневна възраст. При мен е и биологичната баба на детето, която също иска да осинови детето, но въпреки желанието на приемната майка, която вече го гледа 2 години от 10-дневна възраст, те отказват да го дадат на нея за осиновяване и са го дали на някакво си ромско семейство от къде? От Котел. Да го осинови. За нас няма абсолютно никакво съмнение, че това е само междинно семейство и детето ще бъде изведено извън страната, където за да се облегчи процедурата на осиновяване на българско дете от чужденци. Тъй като процедурата по осиновяване на българско дете от чужденци в България е сложна, но когато бъде осиновено от български граждани, те спокойно могат да го изведат извън страната, където да го дадат за осиновяване. Това, което се случи последните 20-25 дена, когато последното ми посещение в Ямбол във връзка с този казус, беше направен опит да бъде даден един договор на госпожа Донка Иванова, който е със задна дата, документ с невярно съдържание, официален документ с невярно съдържание, за което ние от Български юридически комитет и Политическа партия Родина сме подали сигнал до районна прокуратура Ямбол за извършено престъпление, документно престъпление и за изготвяне на документ, официален документ с невярно съдържание, който с цел да бъде използван за доказателство на тези обстоятелства. Престъпление, за което се предвижда до 5 години лишаване от свобода. Сега две думи само да кажа, че този казус ние го публикувахме във всички групи, не на стратегията на детето, във всички градове. Там беше публикуван единствено в националната група. Отказаха да публикуват този казус, тъй като те щяли да проверяват информацията с социалните и веднага се запитвам какви са тези лидери на срещу стратегията на детето. Няма звук ли?